Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Разбира се, има доста въпроси, свързани с инцидента между Хамилтън и Верстапен на Монца. Като започвам с въпрос на Веселин Димитров, който смята, че Луис е трябвало да отстъпи, защото имал в крайна сметка сини знамена, които рейс контрола му е показал. Естествено, има и други гледни точки и в крайна сметка каква е причината да се стигне до инцидента на Монца, пита Георги. Колазасов. Също така има и въпроси, свързани с това от кога се използва хелото, как работи и може би така най-широк план. Георги Иванов се интересува от това, защо до момента след 13 старта и толкова изравнени сили между Хамилтън и Верстапен. Разликата е толкова малка между тях, при положение, че те реално не се борят на пистата. Един я печели, когато другия го няма и в крайна сметка пак някакси силите се балансират. Значи първо по самия инцидент. Аз мисля, че рейс контрола много правилно оцени събитията на Монца, защото вината на Макс беше наистина по-голяма от тази на Хамилтън. Сега, тежестта на наказанието вече е съвсем друг фактор. Или ако те са калкулирали, че макар че Майкъл Маси не обича и не иска да се сравняват инцидентите на Силвърстоун и на Монца, ако те са преценили, че инцидента на Монца е с още по-голяма тежест на Хамилтън, затова примерно той получи 10 секундно наказание, докато в случая с Макс, тъй като и има някаква вина и на Хамилтън, че би могъл да избегне инцидента, изтегляйки се малко встрани, да речем, на него са му дали 5 секунди. Или? Понеже и двамата отпадат от състезанието, реално наказанието на Макс 3 места, а не 5 места за следващата надпревара. Така че има доста логика в действията на ФИА в случая, в действията на рейс контрола. Причината за това да се стигне до този инцидент, съвсем не съм сигурен, че имаше сини знамена или ако има, те едва ли бяха за Луис, защото той не беше изпреварен с обиколка, просто нямаше как да бъде в позиция, да отстъпва мястото си на този, който идваше зад него, защото преди влизането в завоя, реално Луис беше, може би, с едно 30 метра пред Макс. Макс атакува, защото беше абсолютно наясно, че ако той не успее в точно този момент да излезе пред Луис, губи. Просто губи в боя, губи важни точки в първенството. И вече, отивайки към по-големия въпрос, битката е наистина адски интересна, защото макар, примерно, в дълга част от сезона Red Bull в много състезания да имаха превъзходство, развитието на шампионата е такова, че те го загубиха след инцидента на Силвърстоун, след това, което стана в Унгария. Те нямат тази дистанция в точките, която според мен логично можеше да имат при едно спокойно, нормално развитие на състезанието. Сега Макс при всички случаи не иска да отстъпи, Хамилтън не иска да отстъпи. Това, че някъде в една или в друга посока се насочва по-голямо внимание, че един е по-агресивен от други, аз не мисля, че има дори подобен тип тълкуване на нещата. Просто и двамата са абсолютно наясно, че всяко състезание и всяка позиция от тук насетне имат значение. Макс беше сигурен, че той не може да изпревари Луис, ако Луис влезе пред него. По същия начин Луис знае много добре, че ако Макс излезе в тази позиция пред него, също няма никакъв шанс. Видяхме предния ден какво стана с преследването на Ландо Норис. Силите са наистина адски изравнени, но изпреварвания колело до колело, също ли, отговаряйки на Георги Иванов на въпроса, не могат да стават, защото те нямат по-голяма превъзходство един спрямо друг на нито една писта. Значи в момента дори писти, които примерно бяха категорично за Мерцедес, като Франция, Монца до някъде, виждате, че събитията така се развиват, че в крайна сметка Red Bull е много близо, дори успява да ги победи на такива трасета и по един или по друг начин те са ясно, че не могат да си позволят да загубят нито едно състезание. По същия начин, между другото, стане инцидента на Силвърстоун, защото и двамата много добре знаеха, че който отпред ще остане отпред до края. Много трудно, нали, няма как вече износването на гумите, което примерно беше предимство на Мерцедес, вече не е толкова голям фактор в тази битка. Просто позицията на пистата решава всичко. Сега, ако има или такива инциденти, като тези, които те вадят от борбата, според мене, затова имаше това изравняване. Иначе,
при по-спокойно, по-нормално развитие на сезона, без загуба на толкова много точки, аз мисля, че Макс щеше да е доста по-напред в момента и нямаше дори да ги има тези събития, които наблюдаваме в момента, но те са факт и те правят формулата това, което е. В момента, според мен, съвсем интересен и наистина исторически шампионат, защото те са на изключителна класа, автомобилите са много близки и затова и няма и тези изпреварвания или тези битки колело до колело, как да стане, когато ти не можеш да го изпревариш. Ти си наясно, че не можеш да го изпревариш. Може, ето, при такава ситуация в бокса, единия го забавиха адски много, другия също го забавиха, не чак толкова много, но те тогава излезнаха един срещу друг. Ако състезанието беше преминало нормално, ако примерно не бяха тези 11 секунди, защото в Red Bull объркаха новите процедури, които бяха наложени в СПА при поставянето на гумата и сигнализирането до Лоли Попа, че трябва да се даде още един сигнал, след като вече веднъж гайката е поставена върху главината, всичките тези неща водят до подобен тип инциденти, които в крайна сметка, да, окей, те са опасни, съгласен съм, но правят сезона невероятен. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.